Хижа Петрохан след опожаряването. Продължаваме с вас да разглеждаме хижата отвътре след ужасната трагедия. Нека да видим специалните помещения, които са имали момчетата в хижата. Хайде! Започваме с добре оборудвана фитнес зала. Забелязваме, че помещението, въпреки че е малко, има много качествени и скъпи уреди, като скъпото не е най-важното, разбира се. Ето тук виждаме уред, мисля, че за упражнение за гръб, имаме лежанка, имаме този големия уред, мисля, че се казваше Гладиатор, модерни уреди, скъпи уреди. Казвам го, защото явно са желаели да бъдат в добра форма и са държали на своята физическа форма. Тук оператора ни показва, че липсват тежестите, а са били там по време на опожаряването, защото има следи там, където са били те, само че те липсват в последствие, което е странно. Стените са напълно обгорени, явно това е в частта в хижата, която е била по-засегната от пожара. Тавана вероятно е имал изолация или допълнителен прикачен таван, защото всичко се е свлякло. Бягащата пътека е много модерна, много висок клас. Не знаем колко често е била използвана тази стая, но от уредите, които са вложени, разбираме, че действително са държали на физическата си активност и физическата си форма. Продължаваме нататък. Тази стая, поне за мен, е изключително интересна.